Глава 25. Когато дойде тишината, не се крий. Тя идва да те чуе. В началото бягаш от нея. Тишината наричаше самота, болка, празнота. Слага си музика, включваш телевизора и говориш излишно. Само и само да не я чуеш. Но тя не идва да те нарани. Тя идва да те чуе. Тишината не е враг. Тя е онова място, където думите най-накрая могат да се подредят. Където кресъкът става шепот. А шепотът разбиране. В тишината чуваш гласа, който целият свят се опитва да заглуши твоят. Не този, който говори, за да отговори, а този, който говори, за да се свърже, да се излекува, да се върне у дома. И колкото повече й позволяваш да бъде с теб, толкова по-малко ще се боиш от себе си. Ще спреш да бягаш. Ще седнеш. И ще й кажеш: добре дошла. Кажи ми какво съм пропуснал. Защото в тишината не си сам. В нея си най-накрая с онзи, когото си забравил. Със себе си. И така. Когато дойде тишината, не я гони. Тя е онзи приятел, който не пита. Не съди. Просто остава. И точно там, в тази тишина, се ражда най-истинското. Да. Това съм аз. И вече не се срамувам.